В двубой игран късно с нощи Испания успя да се наложи с 2 на 1 срещу Франция и ще играе на финала на Европейското първенство. Французите започнаха доста добре и дори откриха резултата още в 9-та минута, а в голмайстор се превърна Рандал Колумуани. Малко след това обаче испанците осъществиха пълен обрат. Само след 12 минути 16-годишният Ламин Ямал вкара невероятния гол с левия крак извън наказателното поле и потопи в екстаз испанските фенове. Веднага след него Дани Олмо заби и втори гол във вратата на Франция. През второто полувреме и двата отбора имаха своите шансове за гол, но така и никой не се превърна в голмайстор. След 60-та минута Дидие Дешан направи 3 смени наведнъж, но влезлите на терена играчи така и не можаха да донесат победата за петлите и Франция отпадна от турнира след само един гол от игра, а испанците ще се опитат да спечелят четвъртата титла на Европейското първенство.